знаете. Нямаш търпение, вече усещам как нервно го... Разбирате. Ай, слайде, няма само просто кишони! Бати, чудото, леле. Няма ли друго? Това ли? Ще ще видим. Бати, цирко. Бати мамата. Леле, леле. Циганко, мръсна ти. Покажи какво е. Отвори го. Че да го разърпаш. Вижда, не е нещо друго. Стой. Стой. Как няма то гледността? То хартия ли, хартинчета ли? Леко. Той е. Кой? Това е петицата.